Нека ви попитам, кой е? Кой е на този свят? Дали служим на дядо Коледа или на Исус, Йешуа Месията? Кой е Богът, когато представяме на децата си по това време на годината? Нека разгледаме някои характеристики, които са много сходни с тези на нашия Спасител. И да видим, можем ли да свържем единия с другия. Първо, смята се, че дядо Коледа няма начало и край. Исус няма начало и край. Дядо Коледа има свой вечен дух, наречен духът на Коледа. Исус има вечен дух, наречен духът на живия Бог. Дядо Коледа знае всичко. Исус знае всичко. Дядо Коледа записва имената в книга и ги проверява. Исус също записва нашите имена в книгата на живота. Косата на дядо Коледа е бяла като сняг. В книгата Откровение се казва, че косата на Исус е бяла като сняг. Дядо Коледа пътува през нощта. Ето тук виждаме малка разлика. Исус пътува през деня. Всичко, което прави Исус, е в светлината, а всичко, което прави дядо Коледа, е в тъмнината. Виждате разликата, как Сатана взема и истината и само малко я променя. Да продължим. Дядо Коледа иска да ти даде всичко, което желае плътта ти. Исус иска да ти даде всичко, от което се нуждаеш. Дядо Коледа влиза в дома ти през огъня. Със сигурност нашия Бог не влиза в дома ни през огъня. Дядо Коледа има мистично дърво и обича децата. Знаехте ли, че дядо Коледа има мистично дърво? Откъде ли е взел тази идея? Защото в Библията Бог Яхве има мистично дърво, наречено дървото на живота. Дърво, което е разделило доброто от злото. Ако вие бяхте вкусили от дървото на живота, щяхте да живеете вечно. Това дърво в последствие приело форма в светилището. То осветявало светилището в храма и се наричало менора. Менората е свещник със 7 разклонения, който израелтяните поставяли в храма и наричали дърво на живота. Нека да погледнем речника на английския език на Оксфорд, който дава дефиниция на думата дявол. Това е невероятно. Според нея дявол се нарича Сатана, Луцифер, Велзевул, а в разговорния език дяволът се нарича Старият Ник. Точно така. Старият Ник, същият онзи Ник, съкръщение от Николас, за когото говорим, на чието колене слагаме децата си в магазините и гледаме филми, където той е главен герой. А вижте как е изглеждал Старият Ник в миналото. Това е Старият Ник, който е бил Хасатан или Сатана. Дяволът е бил наричан Старият Ник. И отново думите. За мен това означава друго. Надявам се вече разбирате, че няма значение какво вие разбирате и какво означава това за вас. Единственото, което има значение е какво означава това за него. Всичко това е трудно за преглъщане, няма съмнение в това. Когато за първи път научих тези неща, те ме шокираха до дъното на душата ми. Как да се справя с това, как да го приложа в духовния си живот? Ще говорим за това след няколко минути, но истината е тази. Моля ви, смирете се пред фактите, които ви бяха представени днес и попитайте своя отец какво да направите в своето семейство с тези факти. И помнете, че важно е не какво означава това за нас, а какво означава това за него.